Здравейте, мили мои приятели! И днес ще играем The Long Drive с нашия голф епизод 2. Така, това е втори епизод на да. Има 12 литра дизел. Така, па изхабил 1 литрин дизел. Пали ми тук, трябва да се пазвам, защото това не било. Имаше едно лево тук. И не знам защо имаме тази кръв тук, но сега я виждам, забелязвам сега. Защо има тази кръв и какво прави по таблото? Спешно търсим, ако искам това да го намерим. Спешно трябва да търсим гъбичка или спрея. Доста добре говорим за сега. С нашия турбо дизел голф. Ай, леко чоскамик. Караме се с 200. Ай, бъгай, лавай, лавай, хей. Хей! Космоса видях. Много бързо расте тази трева, бе. Що тъй? Лети колко бързо. Обаче, яка игра. Има доста графики. Най-малките детайли са сложени. Търси да има за ето аз. Нашата пулка. Която ще прекарвам пътуванията. В момента, приятели, искам да ви покажа, че съм пълен с някакви други сидове. Да, не съм на други сидове. Нямам си на идея какво се случва тук. Тук искам да видя какво е това. В момента искам да видя малко светове, защото много съм... Ето ми пикап, искахте пикап, ето пикап. Който и той прилича на следно изляза от сметището. Но дизелов автомобайл. Вижте как се маха. Не се маха, я виж как ти. Така, значи исках ти голф, ели го. Има 13 литра дизел. Така, аз тук има някакво да търса. Така, я да разгледаме другия свят, който има. Те са на брой 1300. Просто, мечтаеме. Опа. Грешното копче. Добър сейт. Но нашия си остава най-добър с ето тук тая къща. Да видим сега другите сигдове. Тук изимем баян. Всъщност това тук сме го играли. Какво е това, човек? Аз какво съм играл? Тук някакви караница, нещо. Е това тук какво е било. Всъщност. Айде да продължаваме. Не, мога, защото тръгвам на кучата. Ето и лего не съм го изместил и заседнах пак в него. Тама сега един бърз бърнаут. Не беше баш бърнаут, ама... Вот можахме, направихме от сесал царя. Така, иди и селя са там. Ко беше? Аз видях, погледнах извън кадър, ко беше там. Някаква си вода и алкохол, обаче алкохол беше 70%. Получим някакви, защото това ми сваля жаждата. Вот. Не искам да се изхождам. С войни, нали беше... Бе, така ще я гледаме.
Значи, ако имаш трафик с мода трафик, просто щях да се съгръм. Някакъв друг бутон може да се зумва, но да бъдем скоро. С за се зумва, с ски са пали, сега с ни са пали. Абе, имам доста светове и... Да, окей, доста добре. Някакви гуми отзад, зад мен. Ай, на ко съм да тръгна от този свят. Значи, ако се бях изкривил само малко, пушче, към камъка, щяха да ми бият камбаните. Те няколко пъти са ми били и най-често който да бъдеш. Най-често са ми били партнера. Тук ми е ужасен тип. Няма, но ще се спускаме се някога. Ага, пясъчна земя. В момента да, искам да се казва. Че ли ще правим? Извинявай, питам сам. Най-накрая съм аз. Благодаря. Това е по-хубаво. А! Нека ще една друга. Ти ще остане с три. Един кораб и той тесен паскалите, някакво...
3-4500 години има остари, не знам яко. И после един голям наш кодът ти за стая. А, който е рано. Той ги рано поправи така. Вот. Аз слушай, така намирам някакъв рано. Изведнъж все едно чух нещо да ми кипи, но о-хо-хо, тук да слизам ли? Ама аз не искам да слизам. Може да ме пуснете? Не, няма да се връщам тук. Ще се измъкне по някакъв начин. Не, просто искам да се махна от тук. Просто трябва да скъм спейса, да се надявам, че се махна за някой ден. Ай, махни се, не! И кой остана ми в тази дупка? А! Не! Живи сме! Yes! Да му сипа ли другите десетени? Що па да не? Т.е. 9,9. Имаме 12 литра. До 17,9 ще стига. По мой сме. Не. Не са 17,9. Това са 21,9. Ага, какво казах аз на вас? Като зверил може да е MP3, ама да си го запазвам. Кой знае как ще ми покрафта. А, не, няма да си го запазвам. Сядаме, продължаваме надолу по нас. Пъщите шести. То така, сега сме на момента, когато знам си кой си. Момента, защото аз не знам колко си на километър се. Сме в менюто, може да видим колко не. Най-много бях минал с един същия такъв лук. Кой беше по 1000 км. Пак е добре. Ugly stranger, let me taste your flesh. You look really good. Скоро се закачиш, човек. Искаш ли да се едната оправя? Ай, готов си, чао. Така се оправя, човек. Ебе, блокирах. Така се казва, блокирах. А! Ново капаче. Или чистито новото капаче. Да. Царен беше капак. Да се връща старен капак. Ага. Жалко, че няма голф рейд. Голф двойка, айде, ес. А, очила. Зато и любо ще скъсо чупих той. Уй, фъс. Всъщност няма фъс. Жалко. Но поне ще му се измиеме таблото и вече да виждаме хубаво чисто табло. Yes, най-вече. Така, трябва сега да си оправим всичко по кулицата. Защото както гледам, почнала да са такова. Няма да ми трябва тази табло, всъщност те закинем. Така, газ. Човек, аз не искам. Масло. Газ! Какво става? 2 и 3. Масло, 2 и 3. Газ стават... Аз вече не знам колко стават. Честно ви кажа, приятели, от тук
Освен сега да видим какво ще има в това хладилник. Хлебче и шоколадово барче. Аба, аба. Бъркам ги тези неща, понякога. Всъщност и тая някога да ми трябва гъба. Така, салям алейкум. Повечето от вас хора знаят какво означава салам алейкум. На арабски ли то беше? Здрасти. А, защо не отнесем ходило? Ай, колко е здрав голфа? Ей. Колко е ли здрав голфа? Дали ще успее да отмете тая бангия? Той ходилник, който ми се пречва. Ами да, успяхме да го бутнем. И продължаваме напред. Не знам това варил на какво се държи и как за Бога не е паднал. А, това хубаво учени, че холя. Ще го кръстя. Пенч, да, много хубаво. Та ще се казва Иванка. Намислихме име. А, мога ли да спаси вкус? Да, мога. Ама не се смърчава. Ай! Ай, ей! Какво пара? Хубаво, че ми свети този вкус. Защо ми свети става? Ама аз не ще съм. Отворя и тук трябва света. След като затворя и дойде ми света. Ай! Аз изгубих от пътя. Ай! А, не бе. Мале, каква е тази боли? Да отидем бе. Ай, аз отивам. Тя е наблизо. Тя е наблизко. И ще ни хване. А, да отивам, айде. Ако се задушим, ако се задушим, мой. Ого, много далеко мисля. Да, много далеко. Изглежда, че е близо, май далеко. Всъщност, да, далечко си. А тя идва доста бавно. Тъй, че няма да чакам, защото днес ще мине още един час. Тъй, че... Вече може ли да спим, защото аз като се събудя, да ми е ден, не да е някакъв сутрин. Много време за това, като ми сутрин, айде. Спиме. Почваме с тресеме. Земетресение. Върнай се с стрес. Играта много безопасява. А, не, то съм изпала, какво ти е кулата. Ех, как ми се искаш да сложа модове. Ма нямам, хора не знаят как се слагат тия модове. Единствено от джакпот съм чувал, ще се отивам в един дискорд. Аз този дискорд не съм чувал къде. Не знам откъде си да имаме тия модове. Не, няма да си го представя. И няма да имам. Почва да започвам да се дразня. Ох, един път искам да видя някакво хубаво дърво. Може ли да видя някакво септо дърво? Педали тук няма, не мога карам с вулан. Аз още се чула как не карам с вулан и педали. Трудно. Единствения проблем е, че не съм аз, не съм ръчка. Ръчката е най-яко нещо. А, това е яко.
бангира. Ей, спирай, бе! За къде падаш? Тия гуми са ми леш. И заради това тая кола прави такива въртеле и са таркаля. О! 28 дизел, брех! И тук са нагъл там и с дизел. Ама сега само ми изхъби 6. И доста добре. Сега и ние да пием. Това и не сме пили. Значи това мога да кажа, че прилича се на уста, изоставено от 20 години. Да, плаща ми 0. Да, няма и ново горе в тъй, че няма какво да платим, защото е много грил все пак. Дай моля да съм влез тук. Е, да, и ще го гътна. Аз съм най-умният човек на тая планета. Аз проверявал ли съм си масляното? Масленката? Моля се тук да има. Да. Да има газ, моля се да има газ. Аз знам ли колко мультрут и вода има? 4. Доста добре. Ай. Така, 4 литъра. Тук ми останало нищо. Така, сега искам да го затворим този капуляк. Колката биричка. Айди. Сега затвори капота. И сега да ни върви по вода. Айде. Може да има там двете капки. И маслото пък е точно. Това варел още чудо. Как се държи това варел? Обяснете ми, как се държи това варел? По никакъв начин. Приятели, първо ще намерим следващата пасторойка. Нещо. А му ми чудо. Защо просто има някакъв път? И искам, ако бегалята има аптек, се добавят някакви пъртикни. С, например, Меркендес, БМВ-та, Аудито. Толкова селска кола не съм видел. И, айде, аз съм точно да умирам път. Няма да си имам Пенчо. Пенчо е мой приятел, с който ще си видим директно. Дизел бегачка нема. Не, ама има. Глед, 160. По някакъв разбит път. Да, а защо е изобщо? Има някакъв просто прав път, едно селище няма, а просто има някакви рандъм постройки. Да, е така, един паметник. Ето да го сложим, да. Той само аз ще мина. И трафика, който ще го сложа най-вероятно. Аз няма и да мога да го сложа преди. Трябвате ли, модове, не знам да се слага. Много се извинявам за това нещо. Още съм малък за програмиране. Нали, учим за компютърно моделиране. Но, чак да програмирам на компютър или там нещо файлове да откривам, така не. И сега още за компютъра учим как се програмирава. Малко сме малко да се виждам. Даваме газ за бургас. Даваме газ. Да, и после, защо гумите ми са такива? Ами, те всичките гуми са леш. Почти. Тоест половината от гумите са леш. Значи две от гумите са леш. Бях валя с 180. Играта е лоша към мен. Намери някаква постройка по-бързо. Игра.
моля, кукушка ни поля, а само петлисти бели глави, защото не ги боли. Добре, казвам. Цялото стирче. Опа! А, не каник. Димитра, каник. Няма нещо. А ние с това с тази 30 годишна бангия, за къде сме се запретили? Ние и трябва да сменяваме, да сменяме колите. А ако тук има някаква друга бангия, аз вече левка мотивирам. Ами не, няма бангия. Не мога да ви кажа, че това нещо, каквото и да е, прилича на бангия, а на леса не е бангия. Тоест, ай ходи на редис. Какво? А какъв то номер, човек? Забит! ЦТС. Да сменяме ли колата? А? Да сменяме ли колата? Колко милиарда неща има тук, бе? А, още две пенчовци. А, очила. Закусаме. Шумкина. Шумкина, батко. Но вече нямам вода, нямам. Директно ще пием. Айде, бай, Коля! Какъв е този двигател, бе? Това е най-бързият двигател! Оле-ле! Оле-ле! Айде, да здрави! Айде, спири го това. Това колко между другото, Велсмака, айде матко, айде няма да са бай ми директно Велсмака. Така, това видео много по-шо и дълго, защото е много по-яко. Директно отиваме в дачата. И това каквото и да е било, аз нямам на представа какво е. Да, дача. Айде! Не ми трябваш. Фаровите ми трябваш. Фаровите ще ми трябваш. Айде. Директно и този капак го умащам, защото... Мале, това ще... Ей! Спри го, бе! Е! Абе, престани. Ай, ба майко! 3 литра. 1 литър за вина. Вече ме боли. Главата. От поле ме боли, ясно. Така, 2 литра няма ми достигат на мое ми време. Иначе нямаме на 3 литра. Аз тук ще намеря малко газ. 1 литър масло. Доста добре. Така, 4 литра. Но нямам бензин. Бензин нямам. Това не върви на добре. Така, молим се тук да има бензин. Дано горе да има. Дано горе да има. О, моля, моля. Моля, моля, това ще не... Не! Това е някакъв възик. Не изкочи тръгнатена. Само се молим да имаме газ. На масло! Да, на масло ще се движиме. Да, на масло ще се движим. Ааа,
значи. Така, взими го, Маркуча. Служи го ето тук. Сега. Ар. Падай! А какво случва? Той проект някъде. Ай, чао. Аз хващам бангията и съм аз. Директно ще ден, че се намерим някаква американка, са молим, нали? Молим се. Така. Ай, взимаем този смак. Искам да го научим да се движи на дизел. Искам да го научим. Той трябва да се движи на дизел. Ще научим, е. Велсмак. Аз изобщо не знам колко цилиндъра си. Я. Нали ще научим да се движиш? Честно ви кажа, ще го научим според мен. Ей, как ти можеш да запалиш бе бангия? Ей, каква бангия, че да не можеш да запали. Айде до тук ще бъде това видео, приятели, абонирайте се. Праскайте лайк бутона. Това беше от мен, приятели. Всъщност, чакайте. Щупете лайк бутона. Щупете и по един коментар за моето клипче. Хубаво, да. Това беше от мен, приятели. И чао!